днес ще ви покажа един много хубав фокус. Така, първо искам да видите този линк, ето тук. И този линк, ето тук. Така, не знам дали ще излязат линковете, защото мисля, че имаше някаква грешка. В смисъл повреда. Не знам дали ще може да ги сложа. Добре, но сега да пристъпим към трика. Видите ли тази осмица пика? Взимаме и оставяме тук. Така. Да видим следващата карта коя е. Следващата карта е десетка пика. Взимаме десетката, правим така, обаче ето тук е осмицата, а тук е десетката. Как става този фокус? Трябват ви две десетки пики от канатите или няма значение каква карта, вие трябва да се изберете и една осмица. Така слагате ги десетка, осмица, десетка, осмицата да е по средата и правите дабл лифт. След това взимате две карти, показвате осмицата. Вие всъщност тук слагате едната десятка. След това пак показвате дабл лифт, десятка. Правите така, осмица, тук е десятка. Така не може да го направите и по друг начин. Показвате, например, осмицата. Слагате я на масата. След това пак показвате десятка. Взимате, минавате, обаче тук е осмицата, а тук е десятката. Надявам се фокуса да ви е харесал.